Добър вечер. Казаха ми да не си свалям платото, по-библиотекарско изглежда. Аз ще прочета, предполагам, разказ на Николай Николов. Казва се Никога повече. И ще видим дали някога повече ще чета нещо пред хора. Помещението бе потънало в цигарената мъгла на беззаконието. На фона на тютюневата забрана всички в кварталното заведение пушеха. Научният сътрудник Камбан Спиридон Христов стоеше на бара и клатеше ядосено глава. Той не пушеше по принцип. За сметка на това пиеше принципно. Никой наоколо не се интересуваше от факта, че е забранено да се употребяват цигари в заведение. И аз така. Сякаш на фона на настъпилите празници, дядо Коледа бе отворил чувала с разрешителни и чувството за надзаконност преобладаваше в подпиналите сърца на посетителите. Спиридон гъвръдна водката си и се обърна по посока на поредната штракнала запалка. Е, господине, подвикна той, нали знаеш, че не е задължително да изпушиш целия стек, ете тука? Очите му срещнаха две гъсти сключени вежди, а през току-що издишения дим го гледаха пламнали очи. Спиридон не се притесни от откровено чепатия вид на мъжа, може би защото бе седнал. Тук само не разбрах, може би защото Спиридон бил седнал или защото мъжа с чепатия вид бил седнал, но ще питаме после автора. Може би защото бе седнал, а може би и да бе от водката. А, значи е за Спиридон, защото преди мога. Окей. Значи по-добре да чета и да не разсъждавам. Продължавам. Проблем ли имаш, градски израмжа онзи? Философски погледнато, за ръкомаха разпален Спиридон, всички имаме проблеми. От практическа гледна точка, в момента на мен ми пречи това, че издишиш в лицето ми отвратителния си навик. Моля, никога не го прави повече. Мъжа премигна, ръката с цигарата спря на половината път до устата му. Значи тук. Шумът наоколо чувствително намаля. Умник си, май ти, предположи онзи. Това не мога да го кажа генерално, отбеляза Спиридон, вдигнал пръст. Набираше скорост, а горивото за нея се наричаше, как да разбрахме преди малко, водка. Със сигурност обаче, ако трябва да се сравнявам с тебе, бих се описал като професор друже. Барманът се изсмя. Благодаря ти. После изведнъж притихна изпод погледа на мъжагата. Той пък бавно го върна върху разпеяния Спиридон. Погледът беше тежък. В този миг научният сътрудник се сети за старата сентенция, че по-умния винаги отстъпва. Само че той не искаше. Беше му писнало да отстъпва, оправдавайки се, че е по-умен. Всъщност се чувстваше по-страхлив. Посегна към чашата си за кураж, а установи, че в нея няма нищо. Усети и други неща. Музиката бе спряла, хората притихнали, а мъжът с цигарата изправен. Беше си доста едър екземпляр. Спиридон неволно си спомни за една случка от пети клас, когато Пешо дебелия го наби в училищната туалетна. Куража му заприлича на водката от чашата, т.е. изчезнал. Минута по-късно той трепереше навън пред бара,
тъмната уличка бе приотила, скупчилите се запачи, всеки подвикваше нещо и съвсем умишлено не се сещаше да извика полиция. Беше и много интересно. Какво ще се случи? Грамадата бавно тръгна към Спиридон, като тихо ръмжеше. Съвсем логично бе запретнал и ръкави. Да, по-умния в крайна сметка винаги отстъпва, каза си тъжно научният сътрудник Христов, докато пристъпваше за днешком. Пустото пиене го прецака, реши още той. Най-тържествено си обеща, че ако оцелее, никога, ама никога повече няма да прави така. Николай Николов. Благодаря ви. Може би ще пробвам пак още един път някога.